Новите ученици на училище Аурадон не винаги са били добри. Родени на острова на изгубените, те са децата на най-големите злодеи на света. Да докажем, че сме зли, жестоки и безскрупулни. Те бяха поканени от крал Бен да дойдат в училището да се научат да бъдат добри. Какво? Няма да ходя в някакъв пансион, който ще се пръсне по шебовете от принцеси. Ще отидете, ще намерите феята кръстница и ще ми донесете вълшебната и пътница. Кратко и ясно. Там започнаха да действат по злия си план. Но пръчката беше защитена. План Б – да омагьосат Бен с любовна магия, за да се влюби в Мал. Винаги ли си имала златни точици в очите? Така Мал щеше да стои близо до Бен и да открадне пръчката при първа възможност. Но се появи проблем. Ти си знаел? Че си ме омагьосала? Да. Да, знаех. От колко време знаеш? От първата ни среща. Значи просто си се преструвал от тогава? Никога не съм се преструвал. Мал откри любовта. И когато трябваше да избира между доброто и злото, тя реши. Искам да бъда добра. Но не беше толкова лесно. Дай ми пръчетата! Освободена от острова на изгубените, злодей да се завърна. Мал се бори за доброто. Остави приятелите ми! Злото нас не ще разедини. Сърцата си в едно, щом ние обединим. Злодеида беше победена и тя беше свободна да бъде с Бен. Но битката й не свърши тук. Какво е чувството да ти завижда цял Аурадон? Харесва ли ви да сте руса? Майка ви още ли е гуще? Беше и трудно да се освободи от миналото си. Ей! Не съм една от тези дворцови дами! Мал се е върнала на острова. Ще отида да я помоля да се върне. Не, ни предавай, Мал! Аз не се вписвам. Не мога повече. Никой не е в безопасност на острова на изгубените. Хора? Къде е Бен? Бен беше отвлечен от заклетия враг на Мал. Ума! Дръжте ги! Те се биха. И след като спечелиха свободата на Бен, се завърнаха в Аурадон. Но Бен още не беше свободен от Ума. Бен е омагьосан. Истинската им любов развали магията Мал. И кралството беше спасено. Но последната битка за Аурадон те първа предстои. Дизи, ти защо носиш колието на Ума? Аз идвам за теб, Мал. Не, ако аз дойда първа. Абонирайте се за още като това и гледайте Disney Channel!